Здравейте! Днес ще си говорим за тарото. Дали е наука или интуиция. За всеки един е различно и индивидуално. Аз ще споделя моя опит, това, което аз знам, това, което аз виждам. За мен тарото си е чиста интуиция. Не е точна наука. Всичко е енергия, всичко се променя. Няма как да научиш наизуст 78 карти, какво значат и да решиш, че вече си гадател и можеш да гледаш и познаваш и разбираш. Няма такова нещо пред тарото, дали познаваш или не познаваш. Тук всичко е енергия. Енергията се променя с всеки един наш избор, с всяко едно действие. Тарото може само да ви насочи в дадена ситуация, в даден момент, какво може да очаквате, какво би се случило, как би постъпил даден човек или вие самите, но това не е гаранция, защото ако този човек или вие решите в даден момент да промените вашето решение, вашето мнение за дадена ситуация, самата енергия се променя. Примерно, ако зададете един въпрос днес и го зададем утре абсолютно същия въпрос, най-вероятно ще излезе съвсем различен отговор. Затова тарото е интуиция, то не е наука. Няма как с точност да кажеш какво ще се случи. Да, има такива случаи, в които, примерно, гледам и казвам това и това ще се случи и след време, примерно, са ми отговорили и са ми казали да, точно така, както казахте, така се случи. Но това е много рядко. Наистина е много рядко. Дали съм гледачка или не съм гледачка, не мога да кажа сама за себе си. Има хора, които преценят дали да ми се доверят или да не ми се доверят. От моя личен опит бих ви споделила, че аз си бях направила лична консултация 2 пъти при една от най-известните в момента на българския пазар тароложка. Ами нищо от това, което тя ми каза, не се случи. Вече минах колко години, откакто трябваше да се случат нещата. Нищо от това не се случи. Съвсем наскоро в TikTok, откакто си направих акаунт в TikTok и да го направих точно с тази цел, да си публикувам таро видеята, за да достигат до по-голяма аудитория, попаднах на едно момиче, което обясняваше как в момента пазара масово е залят с хора, които гледат на таро и ви лъжат. Ами не бих казала, че тези хора ви лъжат, ако вие сами не позволявате на тези хора да ви лъжат. Има го и това нещо, че те говорят и вие чувате това, което искате да чуете, а не чувате това, което наистина се отнася за вас. Тези общи прогнози, които се правят, които и аз ги правя, те обхващат цялостната енергия, не обхващат лично индивидуалната енергия. Затова е възможно при някои да се случват нещата, при други да не се случват. Масово аудиторията в момента се интересува от любовни отношения, от това дали даден човек ще се върне, дали ви обича, какво изпитва и така нататък. Затова, когато се правят такива общи таропрогнози, то се говори общо за всички и всеки се надява. Ами да, ама не. За да искате да получите конкретно за вашата ситуация, е хубаво да си правите лични консултации. А как да се изберете кой да е вашия човек? Всичко е пак до интуиция. Не се предоверявайте на това дали даден човек е известен в аудиторията или не е известен. Следете, интересувайте се от това, което прави, от това, което не прави и сами ще се убедите дали този човек е за вас или не е за вас. Много голямо значение има как се задава въпроса, как се разчитат картите. Аз с ръка на сърцето мога да заявя, че аз не ги знам 78 значения на всяка една карта по-отделно. Какво значи? Аз нареждам картите и аз вече виждам цялата история, какво се е случило. Мога да ви кажа в миналото какво се е случило, в настоящето какво се е случило и в бъдеще какво евентуално би се случило, ако някой някъде не промени нещо и енергията не се промени. Защото ако, примерно, аз ви кажа това и това ще се случи и вие, примерно, решите, че няма да изчакате да се случи това нещо, ще предприемете някакво действие или ще направите нещо различно от това, което картите ви казват, ами няма как да се случи това нещо. Съответно, вие променяте цялата енергия. Това е енергия, която се върти. В крайна сметка, Вселената е устроена така, че трябва да дадем, за да получим нещо в замяна. По същия начин, ако примерно
очаквате от даден човек от среща да направи нещо. Може да ви кажем, без значение дали съм аз или някой друг, какво може да очаквате от този човек, но дали той ще го направи или няма да го направи, пак зависи от неговите избори. От това той как ще реши да действа днеска или как ще реши да действа утре. Ако той си промени в даден момент избора или действията, енергията отново се променя. Това исках да споделя. Ако имате някакви въпроси относно тарото, може да ме потърсите. Ще ви оставя линкове в коментарите за YouTube канала. Там имам уроци по таро, които развивам, които са доста интересни, за да видите как представям аз самите карти от моята гледна точка, а не тяхните значения. Защото има значение дали дадена карта ще е в единия дек или в другия дек, колода, кой както си го нарича, самата енергия на картата се променя. Не може за една и съща карта в различна ситуация да дават едно и също значение. Това исках да споделя с вас и да ви кажа. Надявам се да съм ви била полезна, да сте научили нещо ново и различно. Радвам се, че ме изгледахте.